Вчера на група действително беше издигната моята кандидатура. Беше предложена от един от колегите и всички колеги единодушно ме подкрепиха, за което изключително благодаря на колегите от парламентарната група за доверието, което ми оказаха. Министър Дянков има своя кандидат. Вие склонни сте да се откажете от номинацията и доверието, което ви министър Цветан. Искам много ясно да кажа, че изключително е важно бъдещият управител на НОИ да има доверието на всички институции. На Министерството на труда и социалната политика, на Министерството на финансите, защото това е изключително важна институция, която управлява доста средства и освен професионализъм, е нужно да има и подкрепата на всички други институции, за да може да работи нормално. Благодаря ви.